Здравейте! Днес искам да си поговорим за утвържденията. Как действат те на подсъзнателно ниво и как помагат на хората в паникатаки. Затова и в книгата съм наблегнала много на утвържденията. За хората, които не са я чели, книгата е със заглавие "Наръчник техники за справяне с паникатаки". Утвържденията се говори от време оно, както се казва. Ще ви разкажа на моя история, когато бях малка. Не можех да устоявам позициите си като малка и дядо ми, който четеше много Фройд тогава, ми даде съвет да застана пред огледалото и да започна да си вода монолог, да говоря с човек, с който не мога да изкажа думите си, когато съм лице в лице, заставайки пред огледалото, нали? И започнах да го правя и да се наблюдавам как се държа, как утвърждавам на подсъзнателно ниво, говорейки пред огледалото, че мога да устоявам позициите си. Това ми помогна и аз направих промяна в себе си. Започнах да го правя. Нямах този проблем последствие и това наистина го изкорених. Когато имах паникатаки 2009 година, тогава още не се говореше толкова усилено, както сега за утвържденията, и се сетих за това упражнение. Започнах да правя утвърждение пред огледалото. Като утвържденията пред огледалото бяха следните. Всеки изминал ден аз се чувствам все по-добре и по-добре. И преди да излеза навън, аз се поглеждах пред огледалото и се усмихвах. Имайте предвид, че усмивката винаги на подсъзнателно ниво предавате вие сами на себе си, като се усмихвате, позитивна енергия. Както и на корицата на книгата, които са чели, знаят, ще видите и тези, които тепърва ще четат. Има снимка с моята усмивка. Освен, че излизам пред вас, без да се притеснявам с лицето си, с името си, за да видите кой човек стои зад книгата, не случайно съм и усмихната. Защото техниките и всичко, което съм написала в книгата, всичко е доказано помагат. Цветовете на корицата също са много свежи. Защото наблягам на позитивността, с която ще се справите. Искам да наблегна на позитивизма, с който ще излезете от това състояние. Утвържденията, свежестта, техниките ще се получи и при вас, както при мен се получи. Аз съм сигурна в това на 100%. Аз съм тук, за да ви дам кураж. Както в книгата съм написала накратко историята си в книгата, наблегнала съм повече на техники, за които да ви помогнат. Всичко е с цел да ви дам кураж. След като при мен стана, ще стане и при вас. Както Робърт Коли е казал, успехът е общия сбор от малките усилия, повтаряни ежедневно. Аз това и правех. В книгата също съм записала как ежедневно аз бях на най-тежката форма, правих усилия всеки ден по-малко, за да можеш да се чувстваш като победител. Ще дам за пример и утвържденията на Луис Хей от книгата "Излекувай живота си". Тя не случайно е написала отзад на последните страници на книгата за всяка болест, утвърждения, за всяка част от тялото. Тя самата си излекува от рак, който знае за историята й. Тя дава как да смените мисловния модел. Примерно, сковаността в тялото, казва тя. Сковаността значи скованост в ума. Страха ни кара да се придържаме към старото и чувстваме, че ни е трудно ни е да бъдем гъвкави, да променяме. И това е абсолютно така и това е пример с мен в миналото. Как имах скованост
сковавах се от паникатаките, от страха от паникатаките. Второ, че това да се пречупа, да стана гъвкава в ума си, да променя сковаността в ума ми. Последствие, както казвам съм написала и в книгата, паникатаките са един голям урок за нас. Те ме пречупиха да стана много гъвкава. И тогава, ако не бях, то сега съм абсолютно на 100% променена. Преодолявам страхове и станах абсолютно гъвкава. На 100% обратното на това, което бях. Пълна промяна на това, което бях преди. Затова наблягам на утвържденията, защото утвържденията наистина помагат много на това нещо. За да може вие да смените мисловния си модел. Така че наистина много са ми помагали. Много, много. Стивън Кови, например, казва: способността ви за действие се простира извън границите на собствените ви възможности и постига високи нива на за взаимозависимост. Утвържденията се правят най-вече за да повярвате на себе си и на вашите скрити сили, които всеки човек има. Аз лично в началото пишех по 100 пъти на ден: аз съм здрава, в прекрасно здравословно състояние. После, когато започнах да правя често медитация, визуализацията ми започна да ми помага да си го представям много по-лесно. Нямаше нужда да го пиша по 100 пъти. Аз започнах да си го представям, как изглеждам, че съм така. И ето, в един момент аз станах по-добрата версия на себе си. Утвържденията е хубаво да са съпроводени с визуализацията. И тогава няма нужда да се пише. Това се прави в началото, докато започнете да вярвате в това, което искате да повярвате. Знаете ефекта на плацибо. Ако ви дам витамин и ви кажа: това е хапче, което ще ти помогне, и ти ми повярваш, това хапче наистина ще ти помогне, нищо, че е витамин. То е на подсъзнателно ниво. Учените даже са написали, са дали абсолютно пример, който сега ще ви прочета, за да мислите, че си измислям, вие сигурно сте и чели. Буквално ще ви прочета как го обясняват. И това е наистина много, много интересно, как по този начин си въздействаме. Тъй като мозъка ни свързва приемането на хапче с облегчение, казвате, мозъчните рецептори ще задействат процеса на облегчение на болката веднага след приемане на лекарство. Та дори то да не е истинско. Изследванията на мозъка също показват, че плацебо причинява значителни промени в невробиологичните сигнални пътища. Пътищата за възнаграждение се активират в мозъка, когато се очаква забележим ефект. Това може да стимулира освобождаването на ендорфини, които действат по подобен начин на опитите като морфин. Доказано е също, че ефекта помага за отделянето на допамин. Друг хормон, който помага за намаляването на чувствителността към болка. Уникално. Така че това всичко е на подсъзнателно ниво. И по този начин, чрез утвържденията, ние си въздействаме на подсъзнателно ниво. Така че
Наистина много важно. Сега ще ви покажа едно упражнение, с което ще направите трансформиране на емоциите си. Застанете в позицията от снимката. Преди да достигнете при клекнало положение, ще откриете особено състояние, в което усещате равновесие и енергия. Възможно е да поискате да се придвижите малко нагоре-надолу, за да откриете точното упражнение. Но усещайте и наблюдавайте усещанията си. Фиксирайте открито положението си за 1-2 минути. Като леко отпуснете бедрата, поддържате гърба изправен и съсредоточете вниманието си върху енергията в гръбначния стълб. Използвайки упражнението, откривайте огнището на вътрешно напрежение, което ви изважда от равновесие, и го премахвайте лека по лека. Докосвайте всички минали преживявания, които предизвикат у вас напрежение, и намалявайте напрежението, така че да станете чащо като поток. Упражнението стимулира цялата енергия и долните части на тялото. Стимулира хормоните и усилва кръвообращението. Ще ви цитирам и Джо Витали от книгата Ключа. Той казва: бъдете промяната, която искате да видите в света. Готови ли сте за това? Кога? Аз се оправих и промяната проработи при мен. Искам да я видя и при вас. Затова написах тази книга, за да ви помогна с техники, които наистина помагат. А вие готови ли сте за промяната? Направете промяната. Тя започва от вас самите. И това да вземете решението да стартирате. Всички, които сме имали паникатаки, знаем какви са симптомите. Ако искате вашата история да бъде различна, започнете още днес. Под видеото ще запиша линк на книгата ми, която ще бъде част от промяната ви. Готови ли сте? Започнете още от днес. Не отлагайте за утре, за да може утре да бъде по-добре от днес.